Как да научим нещо по-бързо и как да не го забравим седмица след това? Как да прочетем дадено количество текст за по-кратко време и да научим повече думи на чужд език? Всички тези въпроси си е задавал може би всеки един от вас, а отговорите се надяваме да чуем сега от Веселина Томова, магистър в психолог и сугостопед, преподавател по скоростно учене. Нейна цел е техниките за бързо запаметяване да бъдат достъпни за всеки, който желая да се възползва от тях, а ученето да е приятен и забавен процес, носещ реални резултати и удовлетворение. Какво представлява методът скоростно учене и как точно вие го преподавате? Скоростно учене представлява комбинация от три иначе известни методики. Първата и основна е мнемоника, или това са едни техники за запаметяване на много голям обем от информация и то дълготрайно. Другото, което използваме, е визуално учене, т.е. един метод, по който да можем да си представяме това, което четем, буквално да го виждаме като нещо, което бихме могли да преживеем и по този начин се запомня много лесно. И последното е сугестопедията. Ползваме основни принципи, които ни помагат да си задържим концентрацията и фокуса. И какво се получава в резултат на събирането на тези три техники? Позволява се да се запомни наистина много голямо количество информация, ако се прилагат правилно и след това да не се забравя, защото, както знаем, основният проблем при ученето е, че четем наистина така по няколко пъти особено сложна литература, но след седмица-две голяма част от нея вече липсва за съзнанието ни и по този начин се задържа. Няма нужда дори от преговор след известно време. Добре, може ли конкретно да разкажете за някои от техниките, които помагат да се научи по този начин и да се запази информацията за дълго време? Първо, може би трябва да разкажа за принципите, те са много простички и след това да видим как ще го приложим върху една много сложна дума, като хипопотамонстросекуипедалиофобия. Това е страх от дълги думи. И на същия принцип, който бихме могли да запомним тази дума, след маничко ще кажа как, можем да запомним и всеки друг термин, съответно от медицинските специалности, които да речем преподавате тук. Първо, най-основните така неща, които трябва да знаем, за да можем да разберем как да задържим нещо дълготрайно е, че трябва най-основно да правим връзки между елементите. Т.е. така наречените асоциации. Ако дадена информация, към която вече имаме доста познания, текущо закрепяме новата информация, с която надграждаме това, което знаем, много по-лесно ще задържим и ще научим това, с което целим. Но ако да речем, никога не сме учили физика и сме се записали да учим висша физика, нямайки базата, много трудно бихме могли да научим това, което ни трябва. Тоест, първото и основно нещо са връзките. Трябват ни. Ако ги няма, тоест, ние ако не познаваме достатъчно добре предмета, който учим, както е латински език при многото термини в медицината, можем да направим изкуствени връзки. По този начин мозъка би успяла да ги задържи, както ще запомним и тази дума след маничко сложната. Второто, което ни трябва, е да използваме сензорите си. Това е много интересно, защото примерно, дадена храна, когато опитаме дори веднъж, ако тя е екзотична, ако видим на картинка след 10-15 години, веднага ще ни изникне цялата информация, свързана с тази храна. Каква е на вкус, на цвят, консистенцията, дори с кого бяхме, как се чувствахме. Всичко ще излезе, дори от един наистина досег с нея. Докато с термините, макар и повтаряйки ги, те не успяват да се задържат, защото ги възприемаме главно визуално. Т.е. използвайки само един сензорите си, очите. И това не е достатъчно. На нас ни трябват всички. Т.е. да можем дори да вкусим и да я помиришем. Това се прави по изкуствен път. Правим го асоциативно във въображението си и тук идва визуалното учене, за което споменах малко по-рано. И последното, което ни трябват, са емоциите. Или да ни е интересно, забавно и смешно това, което учим. Много лесно би могло да се разбере, примерно, че си забравяме някъде ключовете, къде сме ги оставили преди половин час, а събития, които са ни афектирали силно, ги помним цял живот. Тоест така трябва да учим, че това, което възприемаме, да ни бъде забавно. А има как всъщност това да се направи отново по изкуствен начин. Съчетавайки всичко това, успявам. И сега вече да запомним тази дума, хипопотамонстросекуипедалиофобията. Първото, което трябва да направим, е да разделим на части. Да речем хипопото, на какво ни звучи?
На хипопотама. Нали? На всички на това звучи. Монстро, ако знаем монстър от английски. Да, чудовище. Секуи, малко по-особено, но ако познавам дървото секвоя, бихме могли да го свържем асоциативно. След това педалиофобията няма да я коментираме. Тя, предполагам, се сеща на какво звучи. Та, трябва сега да си ги представим като елементи във въображението си, т.е. да си ги визуализираме. Да речем един хипопотам, който се среща с монстър, едно чудовище, монстро. Това може да се случи във въображението ни, може да си представим наистина едно голямо дърво, каквото е секвоята, и накрая остава педалиофобията. И по този начин след това можем да я възстановим. Може ли да пробвате? Хипопомонстро. Добре. Секуи педалиофобия. Точно така. Иначе много по-трудно би могло наистина да се възпроизведе, само ако я четем и се опитваме да я повтаряме. На мозъка му трябват връзки, каквито направихме в момента. Тоест, връзките с неща, които са ни достатъчно познати, които бихме могли да си представим визуално, след това успяваме да обработим и да задържим информацията. На същия принцип може да се запомни всичко. Наистина, без ограничения. Може ли човек да освои част от тези техники, без да е посещавал курсове? Да, това е основното, което преподаваме в центъра, на който съм собственик. Всъщност, как да учим сами. Как да помним сами голямо количество информация, като това, което дадах като пример сега, е наистина нещо много мъничко от цялата система, но в крайна сметка позволява така да учим, че след това да се чувстваме уверени в знанията си, а не обикновено, не знам, при вас сигурно не е така, но аз съм завършила психология и след завършването не мога да кажа, че бих могла да практикувам директно, защото голяма част от информация забравя. Това не е полезно. По-скоро така бихме могли да избегнем забравянето. Кои хора по-успешно ползват тези техники? Примерно по-младите или по-интелигентните? Има ли някаква такава връзка? Ами, разбира се, че има, да. Ако съответно са по-интелигентни, т.е. имат по-богата обща култура, много по-лесно биха да могли да правят връзките между елементите. По-млади не бих казала, достатъчно е да са всъщност хора с обща култура. Методът скоростно учене се използва много успешно и при изучаването на чужди езици, особено за запаметяването на голям обем от думи. Наистина успяваме да научим много голям обем от думи, както и граматика, наистина за много кратко време. И как става това? Ами, думите се учат на много подобен принцип, както тази сложната дума току-що. Учим по 100 думи на ден, обвързвайки ги в истории, които са забавни. Главно. И нали, те веднага успяват да се задържат в паметта на хората. И граматиката се учи на базата на играта. Тоест учим го като по интерактивен начин, много комуникативно, като елементите са представени максимално така визуално и да може наистина хората да не усещат учене, ми по-скоро да се забавляват в процеса. Тези методи предизвикват възможностите на мозъка. Да. Познаваме ли го всъщност и каква част от него, много се говори за това, каква част от него използваме? Ами аз мисля, че използваме винаги целият си мозък, наистина. Не използваме определен процент от него, за да може той да е максимално ефективен. Това, което трябва, са връзки, синаптични връзки между невроните. Така функционира. Тоест на нас ни трябват максимално не просто да учим отделни елементи от информация, без те да имат някаква връзка помежду си. Трябват ни неща, които, примерно, ако не сте осмислили първият урок, който има в него някакви термини, които не разбираме добре, или е представен твърде сложно и не можем да си го обясним, и тръгнем да четем вторият урок, т.е. нямаме връзката от това как първото се надгражда към второто, не можем да го запомним. Единственото, което може да направим, да се опитам да го наизустим, т.е. назубрим, впоследствие обаче това се оказва неефективно, ако нямаме това разбиране. Ето и няколко хитрости за студентите по време на сесия, когато за кратко време се налага да научат голям обем информация, която след това да могат да възпроизведат.
ако това, което четат, не им е достатъчно ясно или най-добре обяснено в учебника, да го намерят някъде другаде, в Google има достатъчно много информация, да го осмислят оттам, а не да продължават напред. Защото, може би, така, всеки се е сблъскал с момента, в който четем и от един момент натам се усещаме, че мислим за нещо друго. Информацията, която сме прочели, все едно нямам съзнанието си. Ни връщаме се и четем отново. Това е така, защото от този момент, в който сме се разконцентрирали нещо на мозъка ни, ако мога така да го обърна, не му е станало ясно. Той е изпуснал нишката. И от този момент, тъй като е изпуснал нишката и без това не е ефективно, започва да ни занимава с неща в ежедневието ни, които ни вълнуват към момента. Тоест, ако усетим първото, най-лесното, което мога да кажа към момента е, извадете всички термини, които не знаете и не са ви достатъчно ясни, намерете ги в Google и ги осмислете оттам. Може да пробвате да ги асоциирате, както преди маничко, с тази дума, по някакъв смешен начин. И оттам, прочитайки текста вече, наистина би следвало да е много по-лесно, но това е съвсем накратичко и съвсем маничко. Дали е вярна и доколко тази теория, че различните хора възприемат по различен начин информацията по-добре? Примерно едни от картинка, с визуални елементи, други при разговор с друг човек, трети прочитайки я. Наистина има такова разграничение, но то е главно, запелязайки наистина от практиката, в две насоки. Първата насока е хора, които успяват да лесно използват въображението си. Имат богато въображение. Успяват лесно да визуализират всичко, както видях, че вие се справихте чудесно. И други, които това им е малко по-трудно и предпочитат да го виждат визуално, т.е. да го виждат на картина. Тогава може да използват този метод мисловни карти, ако го потърсят в Google хората, които гледат, ще видят им много информация. Той е много визуален и успяват да го запомнят много по-лесно по този начин, наистина. Иначе основното, което трябва, независимо как ни поднесена информацията, независимо какъв тип хора сме, да имаме някакво разбиране вече за това, за което ни говорят. Да не е съвсем ново, да не е на някакъв език, който терминологичен, който не ни е познат.